Господин Михалев, като че ли малко хора откликнаха на този протест, вие какво си го обяснявате? Обяснявам си, че работят деди, повечето школи са на турнири, точно днес. А защо тогава трябваше да бъде организиран днес? Ами, нямам идея, искахме да е всяка седмица да има някаква масовост, но хората, които са го организирали, не са предвидили там. Ще има турнири, примерно на Златни, в Трявна, цялата школа, на Черноморци са на турнири, Нефтохимик са на турнири. И доста хора от треньорите, където играят, които са на работа. Все пак е работен ден. Може да сме малко, но тук гледам 7-8 отбора си. Ръководители на 7-8 отбора. Много фенове няма, ето ги. Карнобат, тук извадените гори, Черноморец, Камено сме тук. Как бихте формулирали точно вашия протест? Моя протест е да има честни избори. Да има избори. Кой ще победи вече, там ще покаже времето, но да бъдат честни. Това е първото, защото ние сме за промяна да има. 17 мили тъпчем на едно място. Трябва да има някаква промяна. Не сме сигурни дали тези хора ще я направят, но ние сме за промяна. Само че се вижда, че сегашното ръководство на БФС няма абсолютно никакво намерение да сдава властта под една или друга форма, дори се капсулира в нея. Ами лично моето мнение е, че най-големите футболисти на България излязаха най-вредните, са язвата на футбола в момента. Язва не са никога, тя са рейши. Така съм чувал аз и знам, но за мен е точно това е протеста и за това протестиране, за честни избори. Нищо повече. Има ли достатъчно обединена опозиция, достатъчно кулове, които имат волята да го наложат, да наложат тази промяна? Страшно много хора са за промяната, но има и голямо влияние от външни фактори. Примерно кметове, примерно политически партии и така нататък. Има индикации. В личен разговор съм говорил с много ръководители, казват, който еди, кой си ми каже. Което не е добре, защото принципалите на повечето отбори са кметовете, ти дават пари в общините. Покажи кмета на президента на футбол, спират ти парите, ако гласуваш за опозиции, нормално е. И все пак, смятате ли, че промяната може да стане? Трудно трябва да стане. Ние сме за това нещо. Ние го докарахме този батак, говоря като мое поколение, не по-дали. Трябва да покажем, че ще оставим футбол в по-добре ръце. Футбол в България в момента няма. Ето виждате в последния случай контрола. Топ футболист си бали безпричинно втори картон. Председател на футболен съюз в лицето на Борислав Михайлов се дава оценка 5-6 по 6 балла система. Те не знаят къде се намират те. Това е нашето. Ние искаме да имат честен конгрес, нищо повече. Ако той е по-кадърен, убеди хората да гласуват за него, вече са съгласими и ще работим и ще помага на по-малите. И затова останахме в футбол, да помага на по-малите. Успех! Благодаря ви!